Здравейте, аз съм Александър Зарелев, доктор по история и до мен е моят добър приятел Емил. Емил Антонов се казва, магистър по етнология. Ние заедно с още едно момче, което в момента отсъства, през 2011 зимата решихме да направим група за автентичен и съвремен фолклор. Търсихме усилено сериозни хора и през есента на 2012 намерихме нашия приятел Емил Антонов, който много да се включи. И ние имаме репертуар от само бански песни, почти от пирински песни, не само от банско. Пееме типичен македонски глас. Има още едно момче, което е Лиан Бретонов, който е водач по принцип на групата. Ние главно пеем втори глас. И се кръстихме октомври месец Гром Падина на името на едно митологично същество. Това е свързано с змея в българска митология. Това, което представяме тази вечер, са различни песни от края на 19 век, началото на 20 век. Песни, в които има... Първата песен се пееше за освобождението, за руско-турската война, освободителната война, как хората в Банско гледат на тази война. Другите песни са хумористични, песни за Гоце, пееме много за Яни Сандански и за други говори от македонския буквален регион. Песните са разнообразна тематика, както е нормално, нали, във всеки един край. Нали, определено се смята, че онзи край е по-скоро хайдушки, но там също има много весели песни, песни свързани с годежи, с сватби, с раждане на деца и изобщо има много богат фолклор, както всяка една област етнографска в България, просто за сега сме решили да започнем с... Нашата група има и клубен вариант, където имаме един китарист и един човек на ударни, но това е когато представяме в вечерни клубе, смесено автентично пеене, редуваме с инструментални почивки, но през деня главно пееме автентичен 100% в пирински. Гром Падина означава, е част от българската народна митология, така да се каже. Това е стрелата, която хвърля змея, когато гони лошата хава в земята. Тя се забива на 40 аршина. И това е едно такова камъче, което има магическа стойност за старите българи и се лекува след това с нея. Това камъче, тези стрели, които се наричат Божия стрела, Гром Падина, Трещен камък, се свалят заедно от Свети Илия и от змеевете, но лошите хали, те се забиват в земята. Това е едно от названията на този атрибут на змея, който е важен част от народна митология. Една малко весела песен. Пил съм вино, мамо. Пил съм вино, мамо, пил съм вино, вино е ракия. Вино пия, мамо, вино пия, моравна София. Я ракия, мамо, я ракия, на Демирка пия. Конче я знам, мамо, конче я ям, конче я джамия. Я от него, мамо, я от него, два шпоа джамия. Томе вони, мамо, я го карам, камперим планина. Томе води, мамо, томе води, юмо мини дори. Там излезе, мамо, там излезе, момината мача. Не ме пита, мамо, не ме пита, мом кожа белеси. Най ме пита, мамо, най ме пита, мом кожа не леси. Пеем една любовна песен, която показва на какво е готов и мъж за своята възлюбена. Зара тебе, моме, каловето газа. Love it, oh, Gaza.
Petroša. Как не отдам.